и у нас е възможно само с едно натискане на копчето да управлявате дома си. Юксел Кадриев разказва за технологията Умен дом. Умно село с умна къща. Ако едното е анимационен шедьовър на Доньо Донев, то умната къща е съвсем реална. Само за секунди можете да създадете свои собствени сценарии за управление на дома си. Можете да го направите дори през телефона си. Може да се направи с едно копче, като това копче може да е на стената, може да се направи от панел, който е на стената с такъв чувствителен на докосване, може да се направи и от подвижен панел, също чувствителен на докосване, както и от мобилен телефон. С телефона си можете да проверявате температурата в или извън помещенията или пък дали сте си изключили ютията. На дисплея за управление можете да получавате дори разписание на автобуси, влакове, да поръчате такси или пица, или пък информация от фондовата борса. Едно от предимствата на тази технология е, че чрез безжичния панел с едно натискане на копчето можете да спуснете шторите, да спуснете киноекрана и да се приготвите за вечерния филм. Не на последно място спестявате енергия чрез използване на автоматично управление на осветлението и отоплението. Доказано, че в една къща 80% от енергията отива за отопление. Тук може наполовина да се спести. Технологията на умната къща може да симулира и присъствие. Така, вместо вие да се притеснявате от крадци, когато напускате дома си, те ще са в дълбоко съмнение вкъщи ли сте си или не. За BTV новините, Юксел Кадриев.